Здравейте, приятели! Това е втория клип за канала и аз съм Медито Бегито. Сега ще ви покажа един лесен трик, изключително интересен. И сега първо ще премина, ще го покажа как става, как изглежда, после ще премина към обяснението. Така, трябва ви едно тесте карти. Аз ще го разбъркам. За всеки случай. Така, малко толкова обърках нищо. Всяката работа. Дай пак да го направя за всеки случай. Така, стана този път малко поне. Сега, първо обяснявам на зрителя. Сега, докато аз правя, например, така, ти трябва да ми кажеш стоп и следователно да обърне и да ти изтегля картата. Сега, започвам. Казвам стоп. Ето, обръщам. И сега да видим неговата карта. Ето тази. Така. Ще сложим тук. Надявам се да се вижда. Мисля, че се вижда. И пак. Оп, той да кажем тук казва стоп. И така, това се повтаря 4 пъти. Ето. Тук. Така. И отново. Стоп да кажем казва тук. Почвам да тегнем темпер. Така. Оп. Ето тази е неговата карта. И сега вече за последно. Само да ги изравня. Е тук. И неговата карта е тази. Така. И ето, нашия зрител е избрал 4 произволни карти, които са фасо и фасо. Така, много е лесен за правене и сега ще ви покажа. Първо, трябва да сте намерили от тестето 4 аса и трябва да има малка подредба. Но не е проблем според мен. Така, защото много лесно може да се направи фалшиво разбъркане. Аз поне на мен ми е изключително лесно. Така, трябва ви една двойна карта, но може да не е специално от двете страни, може например да са две жокерите, например. Да ги залепите с двойно тиксто или с тиксто просто и да станат пак двойна карта, пак се получава. Но аз използвам оригинална двойна. Така, и каква е подредбата? Двата асака, да кажем тези, червената боя, и слагаме тук. И слагаме картата с двоен гръб тук. И останалите два с гръб към тестето. Така. И сега, много е важно да не им развалим подредбата на тези 5 карти, които са тук. Няколко варианта за бъркане. Аз, например, предлагам да почнете така трат. Като стигнете вече някъде близо до тях, ги слагате отзад. В случай пак се остават отгоре и пак това движение. Трат. И пак тук се остават. Пак, става. Също така, има милион други начини за разбъркване, но винаги те трябва да останат отгоре. Така, сега, когато го направите, вече от тук фокуса се нарежда, трикъде, и казвате на зрителя, докато така правите с картите, те казват да кажат стоп, казват стоп, обръщате и започвате да ги да търсите неговата карта и в случая тази. Но имам предупреждение. Никога не трябва да се направи, като е открил вече, да покажем тук. Да не трябва да се разгърнате и така, защото може да се видят, че тук има аса. Къде е 11? Да. Може да се види, че... Извинете, моя грешка. Обърках се. Може да се види, че тук има обърнато асо. И така фокуса няма да се получи. Затова е хубаво. Ето така.
нали, бавничко, но пак става. И ето, разбира се, те са аса, асата се падат. И тази част от тестето, която сме изброили, я слагаме отдолу. И сега отново същия трик. Така. И самия фокус се нарежда. Изключително е лесно. Ето. Ето, пак паднахме на нея. И тя е отново асо. Така. И сега. Последния път вече може да си го позволим, нали, като обърнем. Вече така да го направим, защото няма да, нали, да се сбърка, защото тя си отива директно. Няма да има проблем да го направим. Но до преди последния път не е добре да се направи по този начин. Така. Това беше всичко от мен. Очаквайте най-скоро да кача нов клип и до чуване!